Здравейте, приятели! Аз съм Яни и добре дошли в новото ми дълго очаквано видео, в което ще ви разкажа някои неща относно мен, като например, защо отсъствах в YouTube. Ще продължавам ли да качвам и по какъв начин ще става това? Естествено, ще добавя информация и за неща, които постоянно ме питат моите фенове. Аз викам да започнем с това, защо отсъствах дълго при качването на видеоклипове и стримване в YouTube. Отговорът е лесен. Както знаете, в момента завърших 9-ти клас в едно от най-добрите учебни заведения в Пловдив. В училището учим неща, които изискват повече време, четене, учене и разбиране, и точно това е моят малък проблем, който ме оставя без почти никакво свободно време. Освен това, за да стигна до Пловдив, използвам влак и след това градски транспорт, което е отново време. А сега нека за момент да оставим училището на страна и да преминем към нещо, което постоянно ме питате, а именно компютъра ми. Сега ще ви кажа с какви части разполага и какви апгрейди му направих скоро. Ето така изглежда в момента машинката ми. Разполага с мощна видеокарта NVIDIA GeForce RTX 3060, която успях да се взема преди около година и мога да ви кажа, че е наистина великолепна. Процесора в момента не мога да ви го покажа, тъй като е покрит този охладител на AMD, който се справя отлично и охлажда Ryzen 5 4500. За някой от вас този модел може да е непознат и ви разбирам, защото излезе буквално преди около месец. Дъното ми е Gigabyte A520MH. Не е от най-скъпите, но върши работа поне за сега. За RAM паметта имам две плочки по 8 гигабайта, общо 16 на 2666 МГц. Забравих да кажа и като място. В момента имам SSD 256 гигабайта, но мисля скоро да апгрейдна към NVMe, може би пак 256 гигабайта, а SSD-то да го използвам за някои игри. Освен това, имам и 1 терабайт хард диск, който се намира някъде тук, който използвам за данни, по-тежки игри. Захранването ми е доста добро, на Trendsonic 700 вата, топ. Кутията е на Cougar, в момента не се сещам точно по модел каква е, но най-вероятно на екраните си ще видите. Ако сте стигнали до тук, мисля, че сега е момента да се абонирате за канала ми с камбанка. Естествено, ако все още не сте, защото това лято ще посетим много места из цяла България, които съм сигурен, че не искате да пропуснете. Например, Димитровград, Стара Загора или дори някои махали в Родопите, които имат малък брой останало население. Та така, сега искам да ви попитам, забелязахте ли новия облик на канала? Реших да направя нещо като рестарт, защото вече 5 години се занимавам с YouTube и както забелязвате, не съм много успешен. Затова смятам малко да разнообразя игрите и да добавя повече влогове, за които ще разберете малко по-късно. Добре, сега мисля да ви кажа и за графика, който създадох и как ще работим с него. Идеята ми е всяка седмица да има поне по едно качено видео. Затова избрах 2 дни от седмицата, които ще се качат видеята. Деня вторник мисля да разположа всички игри, например Minecraft, Fortnite, също така на шумели игри, като Fall Guys или пък по-неизвестни, но пък забавни, като Golf, Таен съсед и дори Лига, на която не съм много добър. За този ден мисля да качвам видеята около 5 часа вечерта. Тъкмо след училище, като си напишете домашните, да погледате някоя игричка. Втория ден ще е събота, който ще качвам главно влогове. Например, както казах, Димитровград, Стара Загора, Пловдив и дори други градове в България. Може също анбоксинги и ревюта, ако има такива естествено. Часът за събота мисля да е 10 сутринта, тъй като защо да не гледате едно влогче преди обяд? А и повечето хора имат свободно време преди обяд, отколкото след обяд. И нека да не забравяме, че тази година отново ще ходя на летен лагер в Приморско с съучениците ми.
Това лято ще снимам с по-качествена камера и ще направя по-интересно цялостно видео. Естествено, ако вие ми помогнете, защото без вас няма да е интересно. Сега като си замисля, може би тази висококачествена камера няма да я взимам на плажа, защото не искам да се развали от пясъка. Но може да си взема някаква, която да снима с хубаво качество под вода и отново да си направим лагера забавен. Ами мисля, че казах достатъчно за днес. Както може би сте забелязали, това видео го забавих доста и това беше, защото имах работа, която просто трябваше да свърша. Също така, може да ме последвате в Instagram и TikTok или пък от линковете долу в описанието. И така, благодаря, че бяхте с мен днес. Аз бях Яни и ще се видим много скоро. Чао!